Только что говорил с один русский металлург, и он уходил задуманный, то есть замена замыслен. Драги мили мои соседи, на които вчера показах как изглежда нашето Черноморие, превърнато в бизнес място, в които ние се явяваме потърпевши, изкуствено куче, изкуствени хора. Такова куче в природата няма. И такива хора в природата няма. Ето ви ластовичка. Разве вы думаете? Нема вие мислите? Солнце. Сол. До ре ми фа сол. Солдат. Соленоид. Солфеж. Солджер. И днес нека тук на морето да отвориме и да оп, йога. Йога, медитира. И ние няма да упречим. Може би ще застанем до него. За него. Вчера ви казах, че вълните идват и си отиват. Пясъка в земята приема нашата гиря, след това минава вятъра и този вятър заличава следите от нашето велико присъствие тук на земята, като превърнахме земята в гробище и в туалетна. Но нека да се зачетем в едни изречения от книгата Свещени методи, Виделината и Слънцето, които свещени методи, ето го йогата там, виждате ли го йогата, да медитира срещу Слънцето, така както и аз, ето сега ще се превърна в медитация и ще ви зачета едно-две изречения, които може би ще ви направят впечатление на вашия, на вашето вътрешно слънце, което грее. Калин Кирилов издава тези книги, които ние разпространяваме срещу 6 лева, такава е цената, която му излизат книгите. И разбира се, ние разпространяваме и други книги, които са безсребърни, това са преподобна стойна. Това е молитвеника на учителя Петър Дънов. Това е книгата Какво лекарите не ви казват за ваксините. И в скоро време ще пуснем безсребърно за бедните, които нямат пари да си подпомогнат. Ще пуснем безсребърно книгата Обетована земя на Илиян Бучков, за която една наша сестра ни дари 1000 лева. 1000 лева за бедните, които могат да четат на Аванта, да мислят на Аванта и да живеят на Аванта, като плащат тук за едно мохито 10 лева, като плащат за една минерална вода 2 лева, 4 лева за... Да, да. Вижте. Ние нямаме представа какъв е живота горе, в пространството, какъв е живота на Слънцето, какъв е живота на Луната и тъната. Ние не знаем какъв е живота на другите светове. Ние сме изолирани тук, като в един остров и мислим, че само на Земята има живот, че само Земята е населена с разумни същества,
и никъде другаде няма разумни същества като хората. Ха-ха-ха-ха! Въпросът е дали ние мислим. Вижте, задниците са ни по-големи от главите, с какво точно мислим. Драги мили, мои съселени, следите оставени от нас изчезнат заедно с нас или малко след нас. Така както вълната изчезва и затова оставаме гробища, на които сложени камъни. Обаче и те ще изчезнат. Ето вижте. Оп, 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 оп. Къде е следата от нашия живот? Къде? Некролозите? Не. Ето. Meditation. Вижте каква жена. Хубава жена. Жена ли е? Не, тук всичко е менте. Ето. Показвам какъв е смисъла от нашия живот. Ако той не е осъзнат, ако той не протича осъзнателно, да, ние всички имаме съзнание. Думата съзнание и думата знание имат общ корен. Това е знание, но знанието е винаги външно. Ето, виждате ли? Виделината на слънцето. Не се казва светлината на слънцето. Защо? Има защо. Защото светлината и виделината са две. Как ме сърби да застана до него, да взема тази поза. Въпрос само да свърша лайфа. Преди малко говорих с един руснак, металург. И той си замина учуден. Нека се заслушаме в звука на вълните, които ще ни кажат. Философите могат да мислят едно или друго, но те не могат да бъдат авторитети и да се пренесат за това, което Бог е създал. Ние не знаем Божиите дела. За земята се казва, че е заселена, но какво Бог е направил по другите светове, нищо не знаем. Ние не знаем как е направено слънцето. И преди всичко ще кажете, че Моисей е писал нещо по това, че какво е писал Моисей за слънцето. Какво ще разберете от песента «О, слънце на живота ми!» Ако слънцето е огнено, какъв живот може да дава то? Как може да наречете слънцето на живота? Значи има едно слънце, на което може да се живее. Това слънце е дреха на онова, на което може да се живее. Цитирах ви, показвам ви, това слънце така, както го възприемаме ние, то не е нито там, нито това, което ние виждаме. Защото ние сме слепи. Ако искате да видите един идиот, ако искате да видите много идиоти, огледайте се наоколо. Думата идиот произлиза от думата иди от. Не е необходимо да ходите много надалече. Достатъчно е да се погледнем в огледалото, да си видим задниците, да си видим предниците. Ето. Гледайте го. Всички тук сме идиоти. Без изключение. Без изключение. И няма защо да се чувстваме обидени, защото това няма нищо обидно. Иди! Къде да ида? Ама за да ида някъде, трябва да съм дошъл от някъде. Ето. Сянката на един идиот. Седалището на един идиот. Леговището на един идиот. Поради това, кое същество по земята си обува
чехли пантофи. Думата пантоф продел думата пан. Пантоф. Паневритмия. Тъпанар. Тъпан. Панта. Панталон. Капан. В капана на сянката с книгата, застанал величествено с гръб към слънцето, здравейте! Поздравиха ме, днеска не съм Капо. Няма да ги снимам. Да. Нека си останам така. Оф. Драги мили, мои сестри, това какво ви казах тази сутрин? Казах ви, че ние нямаме ясна представа какъв е живота горе, в пространството, какъв е живота на Слънцето, какъв е живота на Луната и т.н. Ние сме затворени на един остров. И не подозираме за това, че някъде, по някакъв начин съществува нещо друго, което е живо, по-живо от нас. Сол, Слънце, Сол, солдат, Сол, соленоид, магнит, ако не знаете да го прочета. А тук е място на великите българи, които дерат кожата си един на друг и наричат това бизнес. И които ние трябва да повдигнем духовно, за да се повдигне целият български народ. Боже мой! Да се повдигне света и България да се превърне в духовен водач на света. Е, гати, духовния водач! Е, гати! Значи не може, представите какъв духовен водач е. Аз, като чета преподобна Стойна, като чета учителя и се удивлявам на собствената си идиотщина. Толкова красива идиотщина. Къщи и апартаменти на първа линия. Каспари. Кучета, каквито в природата няма. Такива кучета в природата няма. А нас има ли ни в природата? Изкуствени създадени. А ние изкуствено създадени сме. Еми май ще станем, ако не сме. В един дан момент да. До сега не съм видял някъде в природата същество, което да ходи с дрехи. Да. Което да носи очила. Природата не се раждат очилата. Така и... е, да. А носиме гащи, за да скрием разни подробности от... Толкова рано не. Някъде може би към 8-8 и малко се отворят това тук. Аха, добре, това ли е най-рано? Да. Добре. Благодаря. Толкова рано се идва обикновено от вкъщи с кафе. Явно да. И ми не се е подготвили. А ви откъде сте? Ай, иначе откъде? От Варна. Чао, добре. Има лойка много в това, което казвам. Чета нещо, слушай. Ние нямаме представа какъв е живота горе в пространството, какъв е живота на Слънцето, какъв е живота на Луната. Ние не знаем какъв е живота на другите светове. Ние сме изолирани тук, като в един остров и мислим, че само на Земята има живот, че само Земята е населена с разумни същества и никъде другаде няма разумни същества. Това е Петър Дънов? Да. Да. Искате ли да ви подаря една книга? Не, благодаря ви. Аз все още не мога да го разбера Петър Дънов. Той не е Петър Дънов. А кой е? Вие не знаете ли? Той казва, Петър Дънов си замина 1897 година. Не мога. И остана след това? Така. Ето, вижте. В
философите могат да мислят едно или друго, но те не могат да бъдат авторитети да се произнесат за това, което е създадено. Вие философ ли сте? Не, никакъв случай. Затова не можете да го разберете. Да, абсолютно така е. Съгласна съм. Обаче трябва да се опитате да го разберете. Може би по-нататък, може би ми още рано. Знаете ли откъде произлиза думата може би? Откъде? Всичката би, знаете ли какво означава? Какво? Две. Да. Би метален, би сексуален, бирник, билет, би шу. Да. Вие раздвоена ли сте? Не. Лъжа. Сега, сигурно, след като използвам думата гледай. Би, сигурно. Две полукълба на мозък, които мислят различно. Две очи, които гледат различно. Две уши, които слушат различно. Нос с две дупки, който диша различно. Една уста с две дупки. Две такива подробности. Тук две значи, такива подробности. Значи реално съм раздвоен. А, така. Казано е. Всяко едно нещо, което е раздвоен вътре в себе си, няма правото на вечния живот. Еми да, така е. Благодаря ви. Много я приятен благодаря. Разговор. Ден. Мога да ви подаря тази книга. Искате ли? Не, благодаря ви. Мерси. Знаете откъде е думата? Благодаря. Отишли при Исус и му казали, учителю благи. И той казва, я се разкарам тук, бе. Само Бог е благ. Питам ви, значи той не е бил благ, а е бил кисел. Кой разпъва благите хора? Кой? Никой. Значи той не е бил благ. Той си го е казал. Да. Чао. И присъствахте на една атака от изневиделица, от един атакуващ, който атакува хората по плажа. Обаче те разпознаха учителя и казаха, че ме го разбират. Аз съм първият разбирач. Бирник. Дрън-дрън. Драги мили мои съселени, братя мои и сестри, в какво? В това, че ние сме получили материята си от земята, в това, че ние сме изкуствени същества, посадени тук, тази билка не я знам какво е, трябва да питам някой, който знае, защото аз съм неграмотен все още. И се чудя. Едно същество с хубави крака, за разлика от много от нас. Извинете, знаете ли каква е тая билка? Не. И аз не знам какво съвпадение. Помиришете как мириш. Ето. И тя не зна. Събрахме се много незнаещи на този свят, които не знаеме. И които си мислиме, че знаеме, но всъщност нищо не знаеме, както е казал мъдреца. Аз знам, че нищо не знам. И продължавам да търся и да питам за тази билка. Вижте още едно създание. Извинете, знаете ли каква е тази билка? По-български не умея говорить. Я тоже не умею говорить по-български. А. Вот как это по-русски называется. А, по-русски. Знаете? Нет. Я тоже не знаю. Какое совпадение? 100%. До свидания. Мне было очень приятно. До свидания. Всего хорошего. И вам. Някога мене ме изключиха за училище, за това, че аз не обичах руски язик. Извинайте, знаете ли тази билка каква е? Представа, виж само помиришете. Нямам сега. Да, и аз нямам представа. Драги мили, мои съселени братя, мои сестри, в незнанието, в това, че ние не подозираме какъв е живота на Слънцето, на Луната, даже не знаеме какъв е живота на Земята, но си мислим, че знаем. Ден благословен от... А ето това е смокиня. И сега ще ви покажа нещо за смокинята. Сега ще го питаме и този. Не, няма го питаме този клюц.
Здравейте. Като видите с то скриви крака, надее, че много критично. Така. Ето ви смокиня. Смок. Смокиня. Вижте листото на смокинята. Вижте листото и бройте. 1, 2, 3, 4, 5. Ето ви смокиня. Виждате ли? Смокиня. Това е библейско растение. И донесе гълъба листо от смокини и показа, че на луната има същества от петата раса. Пет. Петоъгълник. Пентаграм. Пет. Запетая. Пет. Петел. Пет мес. Пет но. Пет но. А това тук е грозде. Подивяло грозде, което никой не обработва и от което се размножава от пръчка. Някога сигурно тук имало заселени грозденца. Да, ето там още. Знаете ли каква е тази билка? Не, какво? И аз не знам, помиришете само и е така стриите. Да. Много, много приятно мириш. Да, приятно, но не знам. И аз не знам, 100% съвпадение. Благодаря ви. А къде ви е кучето? Гледам. А! И на вас също. Никой не знае. И така незнаещи се разделяме. Светъл ден.